Слава на Господа! Иска да бъдете помощ темата, на която ще говорим. Бог е жив и Бог е същия и днес. Бог е жив и Бог е същия и днес. Ще прочета история сега, Матея 22, от 23 си казва така. Същия ден дойдоха при него садокии, които казват, че няма възкресение. И когато го казвайки, учителю, Моисей е казал, ако някой умре бездетен, брат му нека се ожени за жена му и да взине потомък на брат си. А между нас имаше 7 братя. И първият се ожени и умря. И като нямаше потомък, остави жена си на брата си. Също вторите, третият до 7. И бъде всички умря и жената. И те възкресението на кого от 7 ще бъде жена. Защото тези всички имаха. Исус отговори рече, заблуждават се, като не знаете писанията, нито Божията сила. Защото възкресението ни се женят, нито се омъжат, но са като Божите ангели на небето. А възкресението на мъртвите си чили от това, което Бог говори, когато казвам, аз съм Бог Аврамов, Бог Исаков и Бог Яков. Той не е Бог на мъртвите, а е Бог на живите. Слава да бъде на Господа. И това е много важно. Ще правим да четем Словото Божие Стария Завет. Наистина аз лично се възхищавам много от моменти, в които Бог върши много чудеса за мен. Знаеш, когато изведеш израелтяните от Египет, напред на 10 чудеса, после да жената му на 2, после ги говориш по един чудесен начин, като денем, като облака, че като огнен стълб. Бог е същия и днес. А там, къде на планата Синай, се оплашиха тогава. И виждаме много моменти в Библията, когато наистина Бог се намесва и човешката история се променя. Но той същия и днес и той е същия Бог, който е в нас, в нашия живот и който може да промени всеки живот в нас. Но важно е да имаме вяра в Него, не само като един, който е някъде, но един, който живее в нас. И да имаме наистина вяра не само за тази земя, но и за бъдещето. От Коринтияни 15 казва така, ако само в този живот се надяваме на Христа, то ще чувстваме най-много съжаление. Сега дума, има хора, които при Бога само за сегашните нужди и казват, да, Боже, сега това поставяме си списъка с нещата и това не идем при Него и Бог полека честно чете списъка не отговаря. При Него става и така. Обаче целта на Бога не е да зазволи, че всички нужди на земя. Целта на Бога е да спаси нашата безсмъртна душа. Самия Галатяни казва, че Исус дойде да ни избави от този свят. И наистина така го разбираме. Сега, много пъти, когато често говорим за Бога, хората, които говорят най-вече, те го са с смъртта и с мъртвите, като не, още са млади, живи са, не ми е до Бога. Но вижте, Словото Бога казва, че Бог е жив и Бог е Бог на живите, не на мъртвите. И има много стигове, които можете да прочитаме псалмите, които са насърчения за нас. Псалом 78, 10-12 казва така. На мъртвите ли ще покажа чудеса, умрелите ще станат да те хвалят. Глобери ще прогласят Твоето милосърдие и в мястото на погибелта ли верността ти. Ще знаете в тъмнината чудесните дела и правото ти в земята на забравата. Виждаме, че тогава се казва, в смъртта там няма хвала, няма колко да хвалим, няма кой да издигаме. Скъпе, Бог е Бог на живите. И Псалом, още има няколко план, ще продължават към. Псалом 115 казва така. Псалом 115, 25 стих. Мъртвите не хвалят Господа, нито уния, които са в мястото на мълчанието. Но Словото Божие да насърчава наистина да сравня един Бог, който наистина е жив и този Бог, който има наистина начало и край, и този Бог, който има наистина бъдеще, всяко негово творение. Всеки един човек, Бог има промисъл и наистина има живот и важното човек наистина да избере Бога и наистина да получи този живот. А относно живота на тази земя, не го знаем, че той има начало, има и край. Но просто в това време, в което преминава през тази земя, ние имаме възможността и избор да изберем къде ще бъде нашия живот, след като всичко свърши на тази земя. В Екклесиаст 8.8 казва така, няма човек, който има власт на духа, да го задържи, нито да има власт на деня на смъртта. И в тая вълна няма уволнение. Това е истината сега, разбира се. Всеки може да прави какви си планове, обаче въпросът е, че Бог дали цялата вселена и в псалмите така, в този да си съвремената ми. Да, не може да прави много планове, може да прави много неща за нас самите, но ръката на Бога е живота на всеки един човешко твар. Екклесиаст 9.4.5 Соломон каза така, защото за онзи, който е сред живите, има надежда, понеже живо куче струва повече от мъртва лъв, защото живите знаят, че ще умрат, а мъртвите не знаят нищо, нито имат запрет награда, понеже спомен за тях е забравен. Тук нещо, което е важно каза, има надежда за живите.
Тук ясно говори сега не кажа за кои живи става въпрос. Става дума всеки един човек, който е верил в Господа, той преминава от смъртта в този живота. И разбира се сега, ако човек живее на тази земя, без Бога, за жалост той е мъртъв греховете си и такъв остава. И така ще отива в този свят. Обаче човек, който вярва в Господа, ще има надежда. В Яна 5 глава казва така. Яна 5 глава, 25. Истина ви казвам, което слуша моето учение, и този, който ме е пратил, има вечен живот и няма да на съд, но е преминал смъртта на живота. Истина ви казвам, иде час и сега, когато мъртвите ще чуят гласа на Божия Син и които го чуят, ще живеят. Сега, тук мъртви и живи. Всеки един човек без Бога е мъртъв греховете си. И когато Бог дори го посвети чрез Благата вест, чрез Духа си, Словото Божие сега казва така: и съжи вас, когато бяхте мъртви, чрез вашите престъпления и грехове. В Яна 11 глава сам Господ говори за себе си. И тук много ясно го казва. Казва така: аз съм възкресението и живота, който вярва в мене, ако е да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мен, няма да умре да века, вярваше това. Колко ясно казва. Сега много хора казват: ама какво стане с нас, да свършим един живот на тази земя? Като свършим живот на тази земя, започва вечността. Ще бъдем при Бога. И това е нещо, което е уникално. Няма никой човек не може да го променя тази земя. Всичко има начало и край, начало и край. Но при Бога няма край. Това е наистина, Бог е вечен. И в Словото Божие казва, че Римляни 11, защото всеки, който признае името Господа, ще спаси. Всеки. Това че всеки един човек има възможност да вярва в Господа. Кой е в начало, кой е в край, няма значение, кой е в пътя. Важното е да изберем пътя. И не трябва да живеем за Бога, за един, който със сечем ще видим един ден в небето във вечността. Това не трябва да бъде една нека там, където ще се оправя с Бога. Не, времето е днес сега. И Бог е жив и той желае хората да знаят, че имат реално нужда от Него днес, а не когато и днес си отидат тази земя. И много хора казват: аз ще вярвам в Господа, защото знам, че има нещо лошо след това. И има хора, които са страх пред Бога. Бог иска да дадем при Него, да знаем, че Той е това, което е наистина, Той е Създателя, Той е Твореца, Той е Спасител, Той е всичко. Така че трябва да е при Бога не толкова страх от Адам, колкото преди това, което Той е и това, което Той е пел за нас. Сега, самата благодат има сила да спасява и днес. Разбира се, нас тези стихове ние ще всеки ден. За нас това са неща, които са стихове, които ги знаем и четем. Обаче това са Божии думи. Божии думи имат силата, защото това са Негови. Самият Бог говори в тези стихове. Евреи 15 казва Словото Божие: ако днес чуете гласа му, не закоревявайте сърцата си. Тук е ясно, че който чуи благата вест, който има тази чудесна възможност да чуе вестта за спасението, да не се чуди какво да прави сега, на къде да пътувам. Напротив, приемаш Господа, покаяваш се и да почнеш нов живот с вяра в Него. Разбира се, Словото Божие казва, че второто 16, че Божиите очищат само там през на цялата земя. Бог продължава и днес да търси хора спасение. И Бог още не е свършил с хората, ако чуеш история. Бог се още хората да отприемат, да се покаят. И продължава и днес, търси. Въпросът е, когато наистина човек има сърцето си желание да търси Бога, неприемно Бог ще му се открие. Така беше с Корнилий, така беше с много хора, които наистина в Библията четем, които търсиха Бога и Бог ги намери. Сега, в Словото Божие, Еремия, Амос 5 казва така: потърсете Господи, ще живеете. Захей искаш да види Бога, кой е Исус Христос, отиде и само да го види, с него всички това. Но когато отиде, видя и после знаете какво стана. Имаха среща с Господа и Захей изведнъж получи спасение. Еремия 23 казва така: и ще я потърсите, и ще намерите това, което не потърсите с цялото сърце. Слава бъде на Господа. Виждам, че наистина има алтернатива, има вече живот, не това, което е целта всеки един човек, да снима вечността. Сега, кои бяха тези хора реално, садокеите, които дойдоха при Христос да го изпитат, казаха: един мъж имал няколко жени, една жена имала 7 мъже и на кого ще бъде. Сега, тези хора не вярваха в възкресението, ама идваха с този въпрос. Те приемаха само Тората, една само Петокнижията за истина, не вярваха нищо от останало. И днес има много хора, които приемат само част от Божие Слово, казват: това ме харесва, това ме допада. Аз много пъти така съм за себе си, съм казал открито. Понякога се взимат определени стихове и се прави се идеализира един образ на християна. Богат, щастлив, здрав, и почвам так правим един заходен образ, казваме: това е християнина. Да, но не той. Кой е той? Апостол Павел беше така. Петър ли беше така? Кой беше така крещите? Ние трябва да се молим наистина Бог да приведе през всичко, което да минем. Но Словото Божие казва,
ще има и скърби, ще има и трудности, ще има изпитания, така ще да бъдем реално разбираме нещата такива, които са. Сега, Садукеите и Господ Христос. Садукеите бяха едни от шайтите на Христос, обаче те идваха да го изпитат. В Второзаконие, 25 глава, вижте, ще посредя си сега. В Второзаконие, 25 глава, се казва така, от 5 до 6. Ако живеят братя заедно, един от тях умре бездетен, жената на умрелия да не се омъжи вън от семейството за чуж. Братът на мъжи да влезе при нея и да я вземе за своя жена, и да изпълни към нея длъжността на девер. И пророкът, когато тя роди да следи името на умрелия брат, да се заличи името му от Израел. Сега това е от закона, разбира се. И садукеите, знаейки закона, и да ги при Христос с тези думи. Обаче целта ми не беше да разберат истината, целта ми беше да се поставят Христос. И в Деяния 20:8 казва така. Деяния 23:8-9. Сега дойдоха при Господа, който написал, който знае всичко, да го със словото, което го е дал на хората. И казва така. И е такова. Защото садукеите казват, че няма възкресение нито ангели, нито дух, а фарисеите признават и двете. Гледаме, че садукеите и фарисеите това бяха две секти, които се вземаха тогава за религиозни, и те бяха противени една на друга. Едните вярваха в възкресението, другите не вярваха. Но така не, че едните другите имаха проблем. Фарисеите вярваха в Христос, в Бога, но не познаха Бога. А докато садукеите имаха свои лични неща, виждане, и те бяха намъка. Така че винаги има хора, които ще вярват едното или другото. Но въпросът е, и каза Василът на какво ще бъде възкресение, това е въпросът, който беше. Възкръснат да се едина при Бога, тази жена е имала 7 дни. И отгоре, кой ми каза Исус, заблуждават се, понеже не знаете писанията. И искам да кажа, че много пъти, когато вземем някой даден стих или даден пасаж, никой не трябва да го отделим едва не от цялата време да изкараме, сега тук се говори това, вече го приемем, само това е. Няма такова нещо. Това е словото свързано. От битие до откровение. Някак казвам, то Стария Завет там, ма той частно е, това откровение. Цялото слово е едно слово. Да, има неща, които са за Стария Завет, има неща, които са нови, но трябва да разберем, че Бог е останал словото, може да молим чрез него, да се изграждаме, да се учим, вижте. Ако нямаше нужда от Стария Завет, Бог нямаше да го има, да го оставя така. Така. А всички това им се случи за Стария Завет. За примери и се написа за полка вам, върху които са сигнали последните времена. Значи това, което е било в миналото, Бог го остава там да го виждаме, да знаем и хубавото, и лошите, и грешките, и неща, които се случиха. Ето, примерно, Авраам има хубави неща, но има неща, които не са. Не път се казваме, но той излага. Моисея пък уби човек, Давид пък спа с еди коя си. Всеки има всякакъв грях. Значи въпросът е така, че Бог иска да каже, че може да извърши съвършения си план с несъвършени хора. Взима един човек, Бог е решил и наистина върши това, което е необходимо от нас. И сега, той каза, заблуждайте се поне за писанията. И възкресението каза, мисля, жените се омъжат. Става дума възкресението, това става дума за времето, което ще бъде при Бога. Кога Словото Божие вижте, самия апостол Павел каза така, че когато сме наистина, за тази време виждаме нещата неясно, но като там ще ги както е. Каза така, защото сега виждаме нещата неясно, като в огледало. А тогава ще ги видим лице в лице. Сега познавам отчасти, а тогава ще позная напълно, както съм имал напълно познат. Сега понякога искам да знаем нещата, които не е открито. Как ще бъде, кога ще случи, какви ще видим, едва не как ще живеем, какво ще правим сега, какво ще работим. И много въпроси има. Но Словото Божие в този момент скрито принадлежи на Господа наш Бог, открито преди нас. От нас иска, като апостол Павел каза, дано всяка го стигна до там, дано всяка го стигна. А другите като там ще разберем, че какво става. И тук сега в първия на 3 каза така, относно бъдещето. Възлюбени, сега си Божи чеда. И още не е стално явно, ако ще бъдем. Но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни на Него. Подобни на Бога, защото ще бъдем както е. Бидейки при Него, той вече има наистина остана част, която трябва да нашия живот вече. И каза като Божи ангел на небето, това е нещо много уникално сега. Ще бъдем вечни цела, ще бъдем при Бога, това е най-важното. И сега, нещо, което той каза наистина, Моисей казал, в Словото Божие, той веднага, тъй като те вярваха в Моисей, и той му говори така, че наистина, кой им каза Моисей тогава, вижте, а за света мъртвите, Бог говори, аз съм Бог Аврамов, Бог Исак и Бог Яков. Бог не е Бог на мъртвите, а Бог на живите. Така говори, че сега Бог ти говори, аз бях, и аз ще бъда, и аз. Той говори винаги в сегашното време. Той говори, че Бог винаги е бил, винаги ще съществува и винаги ще бъде. Сега има много сили, които не са в Словото Божие, които не са
говори за това. Изход 14, когато Бог дойде при Моисей и му каза на Моисей да изведе израелтяните из Египет. И тогава Моисей почна да се оправдава. Аз няма да мога, аз заикам, аз съм, знаете, малко пробвам. Моисей беше извършил убийство на един човек и реално той бягаше от фараон. Бягаше от фараон, а в същото време той му каза да иди на фараон и му кажи да изведете ми. В същото време, виждаме, той нещо става там. И Словото Божие каза, тогава той му каза, иди и добре кажеш, че дама, кой ме праща, какво да им каже? И тогава Бог каза, ще му кажеш, ще кажеш, праща този, аз съм този, който съм. Това са много силно име. На стара армейските означават, аз съм вечно живеещият. С една дума, един, който няма начало, който го няма на край. И сега, ще при няколко сега в Словото Божие. В Изход 3 глава, 16 каза така, това са думите на нашия Господ. Аз съм Бог на бащите, Бог Аврамов, Бог Исаков, Бог Яков, а Моисей застрои лицето си, защото се боеше да поднене към Бога. Тая среща между Бога и Моисей. И после 16 си каза така, или се събери израелтяните старейшини и кажи им, Господ Бог на бащите ни, Бог Аврамов, Исаков, Яков ми се яви и каза, аз си посетих и видях какво ще... И трябва да виждаме, че той ми говори, че той е Бог на живи. А Яков, Авраам, Исак, така че наистина Бог продължава днес да бъде Бог на живите, не на тези, които са ушли, а тези, които реално са живи. И вижте сега в Словото Божие, в Йов 19 глава, има някой си, които ще прочета, които са насърчени, разбира се, Йов 19. Това значи, Бог е контрол на всичко, което става, нищо не става без Бога. Сега много неща стават, които наистина, понякога ставаме войни стават, земетресения, наводнения, бедствия, много неща стават, които не знам, не може да разберем, но те са, написали, ще стават. И тук се казва така, в Йов 19 глава, защото знае, че е жив изкупителят ми. Йов, това е една от най-сърците книги в Библията. Той казва, защото знае, че е жив изкупителят ми. И че последно време ще стане на земята. И като излее след кожата ми това тяло, пак вън по си ще види Бога. Когато сама ще видя и очите ми ще гледат, и то не като чужденец, и тая гледка, дробовете ми се затопят дълбоко в мене. Виждам какво става. Сега разбира се, Йов е нямал това слово, което има днеска именим. Той няма тези откровения, които има, ако мога така, като слово днеска не е, има цялото слово Божие. От начало знаем края на цялата Библия, но Йов е познал Бога. Познал е Бога и той каза, аз знам, че и не това ще се случи в моя живот. И тук той каза, аз съм този, който съм. И сега, нещо, което е важно да разберем. Бог каза, не е Бог на мъртвите, а на живите. Бог каза, аз съм вечно живеещият. И един, който няма начало, няма да има и край. Понякога съм питал, добре пари, този Бог от вярващи, откъде дойде той и къде се остани или къде е. Едва ли хората мислят, че Бог е някой дошъл от някъде и казва съм сега Бог, ще бъда родител. Бог винаги е бил, винаги съществувал и в Словото Божие в 17 там, 20 ми казва така, защото в него живеем 96 ако може цялата вселена, тя е в самия Бог. И никой не може да каже Бог е дошъл. Бог винаги е съществувал, той винаги е бил. И нещо те може, че помните, когато блудният син, когато се върне при баща си, баща му се зарадва, какво каза? Този мой син бе мъртъв и оживя, изгуби и се намери. И аз му кажа, че всеки един човек на място на блудния син, когато бидейки в света без Бога, е мъртъв в греховете си. Това е реално състояние. Но, когато става дума, че Бог е този, който се снабдява всичко, вижте, и всяко нещо, което е живо, е живо поради това, че Бог е добър и Бог дава живот на всичко. И на птици си, и на животните, Бог е милостив. И тук Словото Божие даже казва така, вижте, че Бог дава слънцето и водата ни на правилни, на неправилни. Да, може би, ако бяхме ние, ще кажем вода само за правилните, а неправилните няма да имат нещо за тях. Но Бог е добър. Каза така, обичайте приятелите си, защото Бог е, който на небесата, той прави слънцето да изява на злите на добрите, дават на правилни на неправилните. Ако обича само тези, които ще с вас, когато на се пада. Словото Божие казва, че той дава на всеки всичко. Йов 25 глава, те си казва така. Имате ли брой воинствата му и върху кого се не изгрява неговата светлина. Слава, още в Йов 38 казва така. Йов 38:61. Кой е приготвен на храната й, когато приятелите от липса на храна се скрити видят към Бога?
Всичко е лесно от Бога. И сега има милост към всички, но въпросът е, когато говорим за милост. Бог е милост към целия свят, но спасението е само за тези, които повярват в Христос. И наистина тук трябва да бъдем разграничаваме. Божията милост е към всички хора. Обаче спасението е специално за тези, които повярват. Само този, който повярва в Господа, той може наистина да получи прошка от Господа и да намери милост. Защото Словото Божие казва, че Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, да не покине, който вярва да вечен живот. Но когато е нещо за нас, всеки един трябва сърцето си да поиска да бъде спасен. Матей 5 се казва така: блажен чисто сърце, защото те ще видят Бога. Никой не може да държи Бога с нищо, но въпросът е, когато човек се покая пред Господа и да каже: Господи, прости ме, приеми ме, наистина Бог го върши по един честен начин. Прощава ми греховете, умива го, очиства го и човека става ново създание. А от този става да човек сам се промени. Човек сам не може да се промени, за жалост. Сега някой може да каже: аз мога да правя опити да се променя. Ти може да правиш много опити, но всеки един този опит ще бъде рошковиче. Няма как да се промениш сам. Промяната идва това, когато приемеш Бога и Бог дойде в живота ти. Притча казва така: кой може да каже очи сърцето си, че съм на греховете си? Никой не може да каже. Само да който е при Бога, той вече получава от Бога милост, чрез кръвта на Христа, прошка. Идваш при Бога и се покаяваш и какво ставаш, и Словото Божие така. Това е нашата надежда. От първия на 1.7 казва така. Това е надежда за хората. Но ако е светлината, както е тази светлина, имаме общение с един с друг, с кръвта Сина му Исуса Христа, ни очиства всеки грех. Идем при Бога, покаяваме се и Той ни дава вечен живот. А относно скъсението, вижте, тук сега апостол Павел открива части някакви неща, които са неважни. Вижте сега, точно по детайли не мога да кажа кое, кога, как ще станем, как ще се превъзмем, как ще се променим. Но Бог на всичко ни дава да разбирам участите в света. Казва така: и както се облекте в образа на пръстния, така се учим и в образа на небесния. Някой помни как се облекал в образа на пръстния? Как няма да помниш? Родил се и се почнал нов живот. Говори за живот като цяло. Така и при Бога. И казва така. А това казвам, че, брате, че плът и кръв не може да се Божие царство. Нито дъното съзидание, тленото. Значи това, което виждаме, това, което е ценно за нас днес сега, то после няма стоя за небето. И от нас искаме сега, имайки вяра в Господа, пайки в Господа, да не гневаме това, което става вън от нас, но помощ това, което става от нас. Самия апостол Павел казва Словото Божие: аз не се представям, ако може човек да тлее, пак пътя ще казва, всеки се подновява. И тук Словото Божие казва така: аз пред както е писано, каквото око не е видяло, ухо не е чуло, човек съвсем не е дохождало, всичко това е приготвил Бог за тези, които го любят. А нас Бог това чрез духа. Мисля, че Бог чрез духа дава лично откровение относно това, което предстои. Но като цяло ние вярваме на Бога, това, което е едно като Словото Божие. И не търсим нищо. Винаги проблемите идват там, когато почнем да разсъждаваме върху нещо, което не е написано ясно. Ама така ли ще бъде? Ама не ще бъде. По-добре да разсъждаваме върху тези неща, да разсъждаваме върху Словото Божие. И вижте Словото Божие, казвам, когато се проповядаше, множество чуеха на учението му. Защо? Това е много интересно. Чуеха защо? Защото не разбираха това, което им говори. Беше за тях трудно и нямаше как да го асимилират. И за това го търсеха. Почество, защото беше на всеки му е хубаво, когато му се говори за вечност, за алтернатива, макар да разберете всичко, го търсеха. Словото Божие казва така. И когато свърши с тия думи, народ се чуеш на учението му, защото ти ги получаваш като един, който има власт, а не като техните книжници. Като слиш от хълма, последваха големи множества. Винаги около нашия Господ идваха много. Защо? Защото вижте, фарисеите и книжници проповядаха религия. Религия е закон. Но религията като цяло не води към небето. Към небето води само Словото Божие. Само изказва Словото Божие, Йоанна 6:60: моите думи дух са и живот са. Сега и тук той каза ясно: заблуждават се, като не знаете писанията. Може да значи себе с християни. Хора, които следват Господа. Но ако реално ние играем в Словото Божие, да разберем кой е Той, кой е направил за нас, кои сме ние. И оттам ставаме и религиозни християни. Има хора, които реално знаят много за Бога, знаят много Словото Божие, но по никакъв начин не променят сами себе си. А в Словото Божие каза: знанието възгордява, любовта назидава. И искам да кажа, че религията не спасява, но самото Слово Божие има сила да спасява. Сами се казва Словото Божие, иначе чрез: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. А в Йоанна 17 казва така: а това е вечен живот, да познае Тебе, единният истинен Бог и Исуса, който си изпратил. Слава Богу, Господа. Да Бог да благослови.